Дори не слушаш онази кукла с тебе, а се обръщаш 100 пъти към мен. И аз не слушам какво ми се говори, по двойки уж сме. Ти с тейка, аз с DJ Sofia. Защо така сме зле разпределени? В любовта си грешките сме взели. Ръцете искат в теб да се допират. Не стой с нея, няма да ги спирам. С него и с нея зле разпределени. В любовта си грешките сме взели. Ръцете искат в теб да се допират. Не стой с нея, няма да ги спирам. Barraca do Pedrão, volume 18. На него казвай какво ще обяснявам. И тя отдавна до тебе обяснява. От теб опасни флуиди се измъкват. Ми помагаш и вече става трудно. Едно ми трябва, а друго получавам. Ако избягам, в какво да се награбвам? Ще развалим ли с тебе тези двойки? Или стоим си, а с моя и с... Защо така сме зле разпределени? В любовта си грешките сме взели. Ръцете искат в теб да се допират. Не стой с нея, няма да ги спирам. С него и с нея зле разпределени. В любовта си грешките сме взели. Ръцете искат в теб да се допират. Не стой с нея, няма да ги спирам. Barraca do Pedrão. Hey, I found another way to forget my troubles. Hey.